Здравейте, приятели! Аз съм Фармагедон. Днес играем Clash of Clans и сигурно се чудите каква по дяволите е тази база. Аз не знам. Опитах се да е нещо като трол. По-точно аз не съм я направил, взех я от YouTube. YouTube, да, говори както трябва пълъса. И обаче тя не ми върши абсолютно никаква работа. Както виждате. Направо тук с валкириите направо са ме разкатали. После пък с някаква друга армия и тук с обикновена. И постоянно 2000 елексир, 2000. Като цяло никъде не виждам по-малко, тук е 1700. Аз не всеки път взимам по много дарк. Но пак след ден и 19 часа ще пуснем валкириите на втори левел. Сега се апгрейдват лоубрейкърите на 5, преди това хоговете. И от предният клип имаше доста ларове. Доста 2 лара имаше. Мисля. Да. Един загубихме. Аз направих някакви ретардясали атаки. Но тук се справих горе-долу добре. Само да видя кой бих. Да, вторият. И да видим какво направих. С дракони. Кингът. Така. 2 светкавици с тръс. И кингът умря много бързо. Може после да ви покажа една атака на един пич кинг 3 левел и само с него му направи 3 звезди. Това беше... не знам. И... както ако сте гледали Fox's Revenge, той каза, че трудно се намират хора за достойни атаки, да си избиете армията, примерно. Аз заради това не ползвам дракони. Това е защото в една държава са забранили Clash of Clans. Това е Иран. Там се смята, че хората стават агресивни заради тази игра. Не знам, не бих посегнал на семейството си заради някаква игра. Пак тя много привлича тази игра. Но не знам, не бих си посегнал на семейството. И заради това аз от сума си време не съм виждал примерно човек с 600 000 ресурси, примерно голци и елексир. Намирал съм най-много с, да кажем, 400 000. И те някакви тъхат 9 макс. И заради това ползвам драконите само във форовете, защото като цяло не мога да си ги избия от атаките. В смисъл ресурсите, които съм похабил, за да ги направя. И първата атака 3 звезди. Добре. С драконите няма проблем, стига да си направите фунията както трябва. Само да видя кой друг бих. Ето 5. Добре. С почти масив валкири. Той не е много развит. Аз мислех, че ето тук има дупка и щях да вкарам валкирите оттам, но след като започнах да атакувам се оказа, че няма дупка. Но няма нищо. Тук пуснах Giant, за да привлече дракона.
Арчер. Убиха му дракона. После дори изчистиха малко. Уизовете като цяло на 5 левел са разкошни. Не изчистиха много добре, но пак убиха дракона и изчистиха горе-долу. Пуснах по една валкирия отстрани, за да не се объркат другите да тръгнат и те настрани. Да, и като цяло навлизам много мощно. Тук Giant бомба, но тя не попречи. Рейдж, пак рейдж. И като цяло валкириите за 20 секунди, 30 да кажем, хайде, изнесоха базата. Но и той не беше и много развит. Кенъм на първи левел, ако не се лъжа. И валкирите, както казах, го изнесоха за някакви минимални секунди. И да, и втора атака 3 звезди. Сега искам да ви покажа нещо и да напишете долу в коментарите това дали е нормално. Само да видя кой беше мисля, че този да. Момче от нашия клан го атакуват с 9 дракона и кинг на 3 левел. Не знам, може и да е възможно този кинг да не умира, но пак не знам. Моят кинг на 10 левел умира доста по-бързо, отколкото на този питпия на 3 левел. Той му докара 3 звезди идеално. Важното е, че победихме. Така. Ето, пусна кинга. Сега другото не ни интересува, само кинга. Да видим какво направи този кинг. Когато той атакуваше, аз си викам, не, няма да направи 3 звезди. Но какво се оказа, че тъп кинг на 3 левел ще изнесе половината на базата. Ето, той не умира дори. Но Wizard Tower му взима някакъв минимален демидж. Моят кинг умира доста по-бързо. И е на 10 левел. А този какво прави? По дяволи, те не знам. Пусне малко звук. Тук аз си казах, браво, няма да му направи и две звезди, но какво се оказа, че кингът остана малко кръв и изкери цялата база този нещастник. Ето тук имаше още една Giant бомба, тя не гръмна, не знам защо, като кингът мина точно през нея. И шибанякът махна танхола, кланката и дефенсът и направи 3 звезди. Според мен този кинг е някакъв хакер. Не знам това дали е възможно, защото моят на 10 левел умира за няма и 10-15 секунди, а този изнесе тук всичко изнесе. И да. И 3 звезди. Така. Сега пак сме в лад, обаче нямам неща за да донейтна и ще донейтвам после. Този лар не знам дали да показвам колко нещастни атаки направи. Не. Май не беше този. Да, ето тази, точно той. Първо бих този с валки.
Обаче, ако не бях фейлнал на четвърти, имаш шанс и да ги биеме. Едно момче беше забравило, че има втора атака и докато да му станат драконите, Лара свърши, но нищо. Уоу, за първи път от 1000 години тук съм ползвал Poison. Добре. Моето изър беше по-бърз. Опа. И тук пускам всичките валкири. После мисля, че пуснах и лизове. Рейч. И те изнасят без проблем. И тук мисля, че пак пуснах рейч. И те изнесоха цялата база. Не, това е хил. И след това пак рейч, мисля, че. Да, рейч. И уизовете помогнаха. Не ми представляваше голям проблем този противник, защото точно тук той остана без никакъв дефенс. И естествено аз го изнесох на 3 звезди. За първи път 3 звезди от 100 години. Добре, де. Уизовете ще вземат Таунхола. Валкирите тръгнаха към Спел Факторито. Имаше и мина. И я забелязах. Кой ще стигна по-бързо, уизовете или валкириите? Те уизовете, да. Те бяха по-близо. И тази атака 3 звезди, а следващата бях нещастник и я фейлнах. Да, ето. С дракони и с хогове. Тук сега може да забележите моят кинг как умира. Ето, умира като все едно, че не му се живее. И днес му един Air Defense. Колко бе? И 8 шибани дракона не стигнаха за третият му Air Defense. Не знам защо. Да забързаме малко. Конкастъл му е помогнал. Стига този чат, бе. И Хиден Теслите направо ги сцепиха тези дракони. Да забързаме още. И това беше нещастна фейлната атака. Вече няма какво да гледате. Сега да направим една атака. Може би ще търсим някой, който да има Dark Elixir. Този е твърде лесен за да го атакувам. Можеш да ми дадеш тук 11 макс, ако искаш. Този е... Добре. Така. Не искам да го взема на 100%. Леко съм болен. Искам да му взема дарка. Не! Браво, лоубрейкери. Първи път от 100 години да ми свършите някаква работа. Кланкастълът естествено и сега фейлнах много мощно, защото съм тъп шибан човек. Няма смисъл да пускам хила.
ако визовете успеят да му нанесат на Дарк елексира. Оу, рип. Ако му вземем и една звезда, ще бъде много екстра. Но едва ли. Тук ако успеем да вземем нещо. What the fuck? Сериозно ли една звезда няма да му вземем? Shit. Не бе, пак ли мортър бе? Стига бе. Фармим като циганчета. Опа. Извинете. Добре, няма шанс за една звезда. Но поне да си вземем малко голд. Винаги трябва да си имаме по един Hawk Rider за кланкастъла. Но пак добре се получи. 1375 дарк. О, имаме още една армия, но кингът ни е малко рип. Заради това ще сме без него. Не, никакъв шанс да чакам 16 минути. Искаме дарк. Искам да направя 50 000. Бързо. Хайде. Дай ми някой хубав човек. Не казах ТХ9. А. Не. Да рискувам. Не, няма. Този има малко, но май ще му го взема, защото да, съм нещастник. Аре, стига де! Тези на кой левел са по дяволите? Опа. Не бе, стига де! Познайте, филмахме и втората атака заради шибания твакан интернет. А, не. Чакай бе, интернет има. Ми добре. 0%. Хубаво. Следващата атака да фейлнем и нея и вече ще си ударя шибания телефон в земята. Нямаме на този клан как става. Сърце. Искам дарк. Не ТХ9. Добре, искам ТХ9. ТХ9 искам. Не искам вече ТХ9. Оф, не ме интересува. Не ме интересува кланкаста, не ме интересува нищо. Добре, навлизаме. Така. Така, опа, без да искам. Така. Така. Добре. Ядосаме вече. Липука.
за шибаните копи. Добре. Хубаво, останаха 2 гиганта. Не точно 2, но ще останат след малко. Сега не искате ли да влезете да вземете Дарк еликсир или нещо по-хубаво? Така. Браво. Сетихте се. Добре, хил. Вземете кланка стават, къде тръгнахте тъпи визове. Нещастни. Така. Аз ли да ви уча, бе, нещастници? Добре, че беше станало да му вземем една звезда. И исках да направя 50 000 рип. Добре. 1064 не ми харесва, но пак е хубаво. И добре. Ще пуснем нещо за войната, да донейтнем. Така. Уис. Дракон. Така. След това 1, 2, 3 дракона. 1, 2, 3. Луис и Арчер. След това още един дракон, 2 дракона. Добре. 1-2 дракона. И след това имахме двама с по 15, една валкирия, един Луис, 3 арчера. Добре, една валкирия, един Луис, 1, 2, 3 арчера. Добре. Това ще бъде за днешния клип. Да. Какво да направите? Ако искате, харесайте, абонирайте се, ако още не сте го направили. Коментирайте, посъветвайте ме нещо. И ще се видим следващият път. Чао, до скоро.